Добра среща, приятели! Това е третия брой на Фолклорна трапеза за месец май. В това пролетно издание на предаването решихме да ви разкажем за репичките. С ниското си съдържание на калории и свежия вкус, репичките са пролетно изкушение и верни приятели на диетата и здравословното хранене. Много са причините, заради които си заслужава да включите репичките в своя хранителен режим. Днес ще се опитам да ги изброя. Предстои интересен брой на фолклорна трапеза. Затова не пропускайте нищо от него. Сега започваме по традиция с хубава песен. От този брой на фолклорна трапеза ще се убедите, приятели, че репичките са не само вкусно и цветно допълнение към пролетната ни салата, но и много, много полезен зеленчук. Един от най-полезните. Репичките са зеленчук. Твърди се, че произхождат от Южна Азия. Имат древна история и се отглеждат в много региони по света. Култивирана още от римско време, леко лютивата репичка има богата история като лечебно растение. Съществуват свидетелства, че репичките са високо ценени в древна Гърция. Гръцкият лекар Андроцит препоръчвал на пациентите си да ядат репички срещу интоксикация. Може би ще ви изненадаме, но репичката е изцяло ядлива. Могат да се използват корените, листата, както и кълновете. В много магазини се продават готови кълнове, с които да добавите аромат към салати и супи. Листата пък може да сготвите вместо спанак. Най-често използваме корените, в които се съдържат и по-голямата част от полезните вещества. Кои точно са ценните вещества в репичките и за какво са полезните? Отговора очаквайте след ето това фолклорно изпълнение.
Обещах ви, че днес ще ви поднеса на поднос всички данни за полезните вещества в репичките. Ако до сега сте приемали репичките само като допълнение към салатата си, то след чутото вече ще гледате на този зеленчук по съвсем различен начин и с други очи. Репичките съдържат калий, а той е отговорен за здравето на нервните и мускулни тъкани в тялото. Освен това, калият помага за концентрацията. И още има съществено значение за правилното функциониране на бъбреците. Високото съдържание на калий и вода в репичките ги прави подходящи за различните режими на детоксикация. Това означава, че подпомагат изхвърлянето на токсини от организма. Репичките имат и високо съдържание и на диетични фибри. Те помагат при проблеми с стомаха. Освен това, в репичките се съдържа етерично масло, което подобрява функционирането на храносмилателните жлези. Репичките се препоръчват и срещу рак на дебелото черво. Причината е, че веществото антоцианин, съдържащо се в тях, забавя растежа на раковите клетки. Друго полезно вещество в репичките е витамин С. Наричат репичките бомба с витамин С. Това ги нарежда в списъка с топ храните за борба с вируси и инфекции. Репичките могат да бъдат и чудесен лек против ухапвания. Сокът от репички може да успокои раздразнена от ухапване от комар или оса кожа. Народните лечители препоръчват сока да се капне и втрие в засегнатото място. Тук във фолклорна трапеза говорихме за това,
Колко са полезни репичките? Сега е време да отговорим и на въпроса как да включим повече репички в менюто си. За включването им в пролетните салати вече няколко пъти споменах, така че няма да се спирам отново на това. По-скоро бих ви дала няколко по-интересни идеи, като например да си приготвите сок от репички. Добре е да комбинирате равни количества репички, краставица, стръкове целина и зелена ябълка. Друг вид вкусна комбинация е репички, киви и морков. Експериментирайте с различни продукти и вкусове и ще се изненадате колко приятен е резултата. От репички може да се направите дори и таратор. Това става като заместите краставица с репички. Добавете магданоз вместо копър и не забравяйте орехчетата. Ето и една рецепта как да си изготвите репички, макар че губят известна част от полезните си качества. Репичките са много вкусни, ако се задушат с малко масло, морска сол и едро смлян червен пипер. Thank you.
Обикновено, когато използваме репички, вземаме само корените, а листата изхвърляме. Вече не правете това. Не изхвърляйте листата на репичките. Зелените листа на репичките също се ядат. Естествено, препоръчваме ви да използвате само листа на репички с биосертификат или такива от домашната градина. Останалите най-вероятно са пръскани с пестициди и неминуемо носят повече вреда, отколкото полза. Иначе листата на репичките са източник на желязо и добър заместител на спанак в различни запеканки и зелени салати. Къщата ми е на високо бърдо, мързе ми ме ба. Лазо, мързе ми ме, хей, гиди, на високо бърдо, под зелено дърво, мързе ми ме, ба. Лазо, мързе ми ме, хей, гиди. Кога вятър дугне, двориш е помете, мързе ми ме, ба. Лазо, мързе ми ме, хей, гиди. Кога роса росне, двориш е на пръска, Триста овце пасам, само три са мои, мързе ми меба. Лазо, мързе ми ме, хей, гиди. Три ола искам за двата чуфта, мързе ми меба. Лазо, мързе ми ме, хей, гиди. Три ола искам за двата чуфта, мързе ми меба. Лазо, мързе ми ме, хей, гиди. Шест полета искам за двете поля, мързе ми ме, ба. Лазо, мързе ми ме, хей, гиди. Девет братя бяхме, гащето меняхме, мързе ми ме, ба. Лазо, мързе ми ме, хей, гиди. Единят ви смъкне, другият намъкне, мързе ми ме, ба. Лазо, мързе ми ме, хей, гиди. Най-малкото братче, зече се спомина, мързе ми ме, ба. Лазо, мързе ми ме, хей, гиди. Зече се спомина, с гащето звънина, мързе ми ме, ба. Лазо, мързе ми ме, хей, гиди. Ето и нещо любопитно за репичките. Всяка година на 23 декември в мексиканския град Оахака празнуват фестивал на репичките. Казват, че централният площад на града в този ден е пълен с сергии, в които се продават само и единствено репички. Сред тях танцуват красиви момичета, навсякъде предлагат изящни фигурки, направени от репички. Като се започне от малки фигурки на растения и животни и се стигне до цели композиции, които изобразяват библейски сцени или индиански легенди. Този необикновен празник датира още от средата на 19 век, когато испанците за първи път донесли полезния зеленчук в Мексико. До тук с мексиканската екзотика. Време е да продължим по-нашенски с нашенския фолклор. Thank you.
събитие. Балкански шампионат по фолклор Еврофолк жива вода. Брой издания 4. Място Балканите, България, град Хисаря. Време от 4 до 8 юни 2015 година. Организатори Еврофолк Академи, Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ и Община Хисаря. Цели: осигуряване на възможност за изява на творчески колективи от Балканския полуостров. Включването им в една конкурсна програма, определяща най-добрите от тях. Пропагандиране на призьорите чрез излъчване в интернет и в световния телевизионен ефир. Наградна система – златни, сребърни и бронзови медали в 9 категории и 2 възрастови групи. Номинации «Златен Орфей» и «Гран-при Златен Орфей» с диплом за абсолютен балкански шампион по фолклор за 2015 година. И чек на стойност 1000 евро. Заповядайте! Заедно в стремежа за съхраняване на стародавните фолклорни традиции. Единни в каузата за мир и приятелство между народите. Обединени от идеята да се пази, но и припомня миналото. Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. 11-то издание на фестивала ще се проведе от 16 до 21 юни 2015 година в Приморско и Китен, на брега на Черно море и в прегръдките на Странджа планина. Организаторите от Еврофолк Академи и Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ очакват за участие хиляди радетели, мисионери и апостоли на святото дело за запазване и популяризиране на музикалното фолклорно изкуство. Високи отличия и телевизионна слава за най-добрите! Уважаеми приятели, днес във втората част на фолклорна трапеза ще ви предложим да видите композицията на Мегдана. Тя включва изпълнение на местни народни песни и танци от сливенското село Бяла. Много интересно, а освен нея очаквайте и дълго интервю, от което ще научите повече за фолклора и носиите на хората от Бяла. Гледайте!
Радвам се да се видим отново тук във Велико Търново, в дните на Старопланински събор Балкан Фолк. Нека да припомним кога състава дойде за първи път за участие в този форум и как се развиха нещата през годините. Състава за първи път дойде през 1998 година. Ние просто приветствахме, че се организира този фестивал, защото за нас, балканжи, това беше много важно, да имаме свой собствен събор. При условие, че бяхме участвали 1994 година в Закопани, там също се представихме за високопланински фолклор и бяхме наистина наградени с най-високото отличие – Златната брадва. Балкан фолк за мен е нещо много близко, много скъпо. Приветствахме създаването на този фестивал, продължаваме да участваме. Имахме изява 2000-та година, 2007 година отново бяхме. През годините, както виждате, част от тези хубави момичета също са участвали в събора. Няколко думи за ансамбъла. От кога датира той? Ами откакто се помня, аз работя в читалището от 72-а година. Силата на беленци е в автентичния фолклор. Присъздали сме много обичаи, като се започне да го кажа така. От Коледа до Коледа. Бабин ден, Велик ден, Гергьов ден, нашия събор, който е църковен. И с него се представяхме в Закопани, в Копривчица. Нямаме пропуснато участие в Копривчица. На всеки един събор и първата награда оттам беше 1976 година. Прекрасни момичета, момчета, които умеят да пеят, да танцуват. С една дума, балканджии. Кой направи композицията за днес? Ами да ви кажа, като ги гледате, тия хубави момичета са започнали изявата си от мънички. И наново се върнаха в читалището и като самодейци, повечето от нещата ги изработяха сами, а от нас се искаше само така да ги просто творчески да ги обединим и представим. Освен музикалния фолклор, представяте и облеклото на бяла. Да акцентираме сега на него, да започнем от тук. Това е беленската шапка. Ето, много е красива. Престилката ни също. И роклята е автентична. Ето я. Това са извадени не по-малко от 100 годишни костюми. Абсолютно. Много дълго кърпа. Такива са кърпите. Това са, след като са омъжи жената, започва да слага шапка. По-късните и възрастните хора вече слагат по-ниска шапка. А младите момичета или са с забрадки, или дори ранно време са и без забрадки. Тук момчето също е с автентична риза, с автентичен елек. Не най-доброто представяме днес от нашите костюми. Много от хората работят, много от хората в момента ги няма в бяла, както и едно всяко селище в България. Това е. Как се чувствахте днес тук? Прекрасно. В този старопрестолен град. Как няма да се чувстваш? Чувството, че си българин, е огромно. Върви подписка в подкрепа на идеята да се направи паметник на Илян Николов. Вие включихте ли се? Да, включихме се и с удоволствие, защото аз лично познавам Илян Николов. Неговата книга «Голямото богатство на Балкана» много е актуална и днеска. И днеска продължават неговите идеи. Който я прочете, мисля, че ще остане много доволен. Благодаря ви за това интервю и за участието тук. Истински ви се зарадвахме. Пожелавам ви още много успехи на жените и продължавайте да работите все така. Благодарим ви много. Ale na
Благодаря ви, приятели, че бяхте наши зрители и в този хубав майски ден. Бъдете с фолклорна трапеза и следващата седмица, когато ще си говорим за кълновете и техните здравословни ползи върху човешкия организъм. Гледайте ни!